искал да попитам, на какво цивилизационно ниво сте всъщност? Сестра ми Пролет е най-добрия войн в племето. Баща ми е строгият ни лидер, а аз съм единственият му син. Баракуда! Капанът е готов, но трябва да се тества. Трябва да поддържаме огъня непрекъснато. Брамбарът ги задмина с 3 крачки, бързо изпревари останалите, Но винаги дръжте огъня под око. Супер! Баракуда! Разпали се, огънче! Без огън сме за никъде! Достатъчно! Това е глупава игра! Щом съм толкова неспособен, ще напусна племето. Дори да прекара нощта в дивата гора, на сутринта ще допипка. Марта? Само ти ме разбираш. Баракуда! Къде отиде? Огън! Огън! Огън? Ще намеря огън за племето ни! Много ми е приятно. Баракуда! На добрия вожд му трябва добра съпруга. Няма начин! Толкова си пораснал, синко! Митът за Маракуда. Аз съм великия вожд Камък. Чули? Имаш ли представа какво мога да ти сторя? Гледай ме в очите, да поговорим като човек с птица. Пусни ме веднага. О, не ме пускай, не! Кината от BTV Studios.